Добре дошли в градската джунгла! Как да не шофираме? Като улични гангстери. Епизод 8. С участието на един велосипедист в София и един разбирач от София. Вижте как бялата кола пред нас изведнъж влезе в насрещното. Мизерати! Значи тоя църво с тази грозна кола прави някакви нарушения, се едно кара Бенди. Къв си ти, бе? Къв. Мизерати! А тия тримата сигурно са тръгнали към Аладдин да лапат дюни. Ще станете 500 кила. Ще станат, ако успеят да стигнат. И сега включваме един велосипедист София. Здравейте, хора. И сега виждаме един класически синдром на раздвоение на личността. Не знаят дали са велосипедисти или пешеходци. Виждат, че им светва пешеходния светофар зелено и повличат крак напред. Тъй като велосипедното пресичане не е двуфазово като пешеходното, колко за? Ко? Те минават на червено и повличат стадото със себе си. Ма как, добре го обясни, само продължаваме. Ето една неопитна велосипедистка, която със серия от грешки застрашава живота си. Изнесла се най-отпред на кръстовището, но тъй като ще продължава направо, засича двете ленти, които забиват надясно. Не вижда светофара и се забавя с тръгването си. На всичкото отгоре не поглежда назад, за да види дали няма да я блъснат. А тук в кадър влиза една змия, тип шофьор, която си криволичи между колите, сякаш е най-нормалното действие. Това да не е GTA, бе, мен. А вие спокойно можете да чукнете бутона абонирай се и камбанката след него, за да получавате първи последните видеа. И обратно към един велосипедист в София. И в това хубаво време един велосипедист цепи ленти. Цепи ленти. В този случай е много по-добре да кара в парка, вместо да се бута с трафика и да диша мръсния въздух. Абсолютно си прав, приятелю. А нещо за финал? Велосипеда не е само удоволствие, но и отговорност на пътя. Брех, как добре го каза. Идеалка. Отговорност е и да си пешеходец. Ето като това спицата, който гледа да мине по най-тънкото съпротивление. А за страховка живот имаш ли? Защото болничните нещо ги урязват последно време. Тук въобще не разбирам какво става. Червено е, а колите се промъкват. Да разбираш, защото е безумно. На този светофар трябва да сложиш едно картечно гнездо и тия да ги взривяват. Това вдясно не е ли шушумига? Ски как се излиза на червено? Баничарката вляво и тя мина абсолютно на червено. А тоя по средата защо стои там? Знаеш ли? Сигурно е загаснал този френски кенеф. Хайде. И французите разбират от правене на коли. Не е проблем в колата. Шофьора е кофти. Движение си има и ще има. Ако сте го свали за когото трябва. Ха, този как излезе на заден. Две BMW-те паркиране на тротуара. Абсолютна класика. Абе, нагло е да излезеш на заден на този булевард. Не мислиш ли? Помакар и баварец да караш. И до тебе да е спрял друг баварец. Ехе, чакай бе, къде тръгна? Гледай как се намества. Ало, немеца, Германия севро ще губят за това. Мигриращ баварец, дами и господа. Има една много мъдра поговорка. Няма BMW ударено отзад. Е, този ще стане първото. Абе, толкова много BMW-та има вече, че тази поговорка вероятно не е актуална. Даже миналата седмица... Абе, няма смисъл. Както вече знаем от опит, може да си първи на стофара, но си втори. Защото вождът интроверт е пред теб. Дай ди ми гадже, бе. Е, как да знам откъде се пуска тоя чалгар? Не има там едно лошче, натискаш го, светът ти на светлинки и си ти. Ето го, пак не пускай мигач. Па може лошчето му е счупено. Ма колега, изведи едно бицепсче. Покажи наляво, надясно. Така де. Браво, пусна жената. Има надежда. И поредната интересна ситуация. Отляво, отдясно хвърчат коли. Тези отляво им свети червено, защото са за наляво, а не направо. А изведнъж тези отдясно решават, че трябва да се престоят средна лента и засичат колата пред нас. Чакайте си реда, бе. Не могат да чакат. Живеем за бързани времена, всеки бърза за някъде. Масовото преселение е това. Един връз друг. Връз другия.
Айде да го пуснем този колега, да се влива. Аз обичам да ги пускам. Търпение е моя майката. Малко, но на място. Защото всички бързаме, ма човещинката си е фактор. И трябва да си я пазим. Голямо черно жипче решава да пусне такси. Мислите, че е за направо, но не. За надясно е. Няма мигач. Еми, така е. Хоп! Един, който иска да се влее. Давай, колега. Чичак. Е, верно ли ще правиш обратно? Е двойно непресечена. И патрулката е точно пред тебе. Абсолютен ел чичакос. То следващия път, като го цепнат във вратите, ще се научи да не прави обратни завои там. Ля полиция ни чула, ни видяла. Аварийки поснала. И това е. Благодаря на един разбирач от София за участието му в епизода. Абе я бегам. И почвам да бегам, бате. Вижте канала на един велосипедист в София. Не си будала, ако спазваш правилата. Точно така. Не си будала и ако се абонираш за канала. Ако ви е харесало епизодчето, палец нагоре и коментарите са на ваше разположение. Лека и безаварийна от мен.